Здравейте, приятели! Аз съм Пенко Ангелов и съм част от техническия екип на DITRA. В това видео ще запознаем с подобренията в SOLIDWORKS Simulation за версия 2020. Като това е само една част от всички продукти на SOLIDWORKS, които аз и моите колеги ще ви представим в тази поредица от новости за SOLIDWORKS 2020. Така че, нека да започнем и да разгледаме какви са всички тези интересни подобрения в SOLIDWORKS Simulation. Лекотата на работа е от главно значение, когато сме фокусирани върху важни проекти, и затова вече с бързо клавишна комбинация от Shift и C събираме обратно цялото дърво на симулацията. В Solitor Simulation разполагаме с един много удобен инструмент, наречен Simulation Evaluator, като той ни дава възможността много бързо и лесно да проверим дали разполагаме с необходимите ресурси за провеждане на изчислението. Както също така ни позволява да открием къде са записани резултатите от симулацията или да прекачим такива от друга директория върху текущия проект. В този инструмент разполагаме с един изключително удобен списък в табличен вид, който ни позволява да проверим дали сме поставили материали за всеки един от детайлите в сгубената теница и съответно дали те са правилни. Допълнително има възможността да сравним обема на кат геометрията с тази на мрежата от крайни елементи, за да се си сигурни, че всичко е дефинирано правилно. След като сме провели всички необходими експерименти и искаме да изчистим работното си пространство, изтриването на излишните симулации е по-лесно от всякога, защото вече не е наложително да ги активираме при те да бъдат изтрити. А можем директно с натискането на един бутон да изтрием който е да е от всички тези експерименти. Всеки, който е работил с заврени конструкции, е наясно, че термичното натоварване от критично значение за проверката на качеството на крайното изделие. И поради тази причина, в SolidWorks Simulation 2020 разполагаме с възможността да добавим термично натоварване в статичните симулации за всеки един от елементите на заварената конструкция. Било то градите или връзките между тях. Също така в термичните симулации могат да бъдат да добавени всякакви други видове на термично натоварване, като температура, конвекция, топлинен поток, лъчение и така нататък. След това резултатите от тези симулации могат да бъдат използвани като входни данни в друг вид анализи, което пък от своя страна допълнително улеснява настройката на по-задълбочено да проучване на всяка вид заварени конструкции. Този набор от подобрения в методите за симулации ви позволяват бързо, с висока точност и лесно да достигнете до най-качествените варианти на изделията, които произвеждате. При работа с големи сгубени единици, Времето за изчисление на симулацията нараства драстично с броя на компонентите и качеството на мрежата от крайни елементи. И поради тази причина в новата версия на SolidWorks Simulation разполагаме с възможността да определим кои компоненти от сгубената ница ще бъдат мрежи с стандартна мрежа и кои с упростена. Като това повишава качеството на резултатите в критичните зони на модела и в същото време позволява значително съкръщаване на необходимото време за изчисление. Разполагаме и с една нова опция при дефинирането на виртуални скърпителни елементи, която ни дава възможността да избираме между твърда връзка или разпарален контакт. Като в зависимост от ситуацията и какви материали използваме, този контакт може да допренесе за елиминирането на концентрациите на напрежение и общо взето до по-точни резултати в областта на скърпителните елементи. Като допълнителен пример, можем да разгледаме тези четири варианта на различни опори и връзки. При разправянето контакт долу в дясно, много ясно се забелязва липсата на концентрация на напрежение и като цяло по-низки и добре разпределени стоености. Тази допълнителна опция ни позволява разширени възможности за изчисление и точни резултати за всеки един случай на натоварване. Ако се качим на ниво по-нагоре, до нелинейните симулации, тук вече разполагаме с един допълнителен резултат, който можем да визуализираме за всеки един детайл, в която и да е стъпка от симулацията. След приключване на изчислението или при пауза на симулацията, този инструмент ни дава информация за приложените натоварвания, моменти и опорни реакции за маркираните компоненти. И благодарение на тази нова възможност получаваме ценна за нас информация във всеки един етап от разработка на изделията. За тук разгледахме някои доста интересни подобрения в SolidWorks Simulation 2020, които включват инструмент като Simulation Evaluator, който събира доста ценна информация на едно място. Тремишено товарваме в градите, което ни позволява да извършваме още по-подробни симулации в завраните конструкции. Също така, използването на смесени мрежи, които дават възможността да, да съкратим значително времето за изчисление и да увеличим точността на резултатите в критичните области на сгубените единици и също така да използваме допълнителни настройки за разпределено товарване в виртуалните крепежи, което от своя страна ни позволява да получаваме още по-точни резултати във всяка една ситуация, където използваме виртуални крепежи. Като всичко това ни позволява още по-бързо, лесно и точно да извършим виртуалните симулации, за да ускорим иновациите. Това беше всичко относно новостите в Solitor Simulation 2020, но естествено може да намерите допълнителна информация на нашия сайт ditra.bg или ако се обадите на изписаният на екран телефон. Също така в а, нашия канал в YouTube ще намерите и останалите видеа от поредцата за новостите в SolidWorks 2020 или запис на последно излъчваните от нас вебинари. Аз съм Пенко Ангелов, благодаря за вниманието и до нови срещи!